Филм "Червеното момиче" с участието на Мелиса Торес. Колко е рано. Дали косата ми има да остане? Не, мисля да продължа да я да се излезе. Мисля да направя нещо много впечатляващо в края. Спи се. Друга! Бихме казали играме на Монополи. Отивам в банята да си оправя косата. От този бурцан какво става? Тигрите правят мехур между малките трупове на мънячеца. Какво е станало с косата ми? И при Дана дори не става. Кой чучело би се занимава с този бритон? Ужасно заболяха ме очите. Така е по-добре. Следващата ми работа е да направя лека промяна в плана и да покажем горните улици. Ако не знаете, това е гребен. Не забеляза, че косата ми е същата. Бум! Не се изрази хубаво. Бум! Бум! Мелиса, какво правиш? Защо ми пипаш гримовете? Мамо, мога да обясня. Няма да я обясня. Остави ми червилото момиче. Остави ми червеното червило. Мамо, какво да прави? Имам спати, ако знаеш. Съжалявам, скъпо, но тези неща не се пипат. Не се